помага Данци и група Куку Бен. Добре, че, уважаеми зрители. Само да видя какво пише Георги. Дай помагай, че аз съм без очилата. По-добре, Борис, защото не видя. Борис, ела, покажи какво пише. И аз сега да видим, че от тук не Борис, може да видим. Борис, ела насам, ти си по-млад. Дай да видим какво пише сега. С някакви бели букви на червен фон. Нито аз мога да ги прочита. Пише, ни... Слави, искаме снимка и автограф. О. Слави, концерт в София, кога? После. Добре, благодаря. Ще имам предвид всичко, което сте ми написали по този начин. Можеше на Фейсбука да ми го пратите, както и да е. Един ден, след Гергьов ден, се надявам да прекараме отново празнично, защото е време за нещо лично. Уважаеми зрители, моя гост е музикант, който всеки би искал да му е гост по време на празници. За него празникът му е в кръвта и в творчеството, и в инструмента. Представям ви Йордан Йончев, Гамзото! Как те представих, а? Прекрасно. Моя гост, всеки би искал да му е гост. И това е вярно. Всеки би искал да си му гост. Първо, защото свириш страхотна българска музика. И второ, защото се раздаваш до край. Няма значение къде свириш. Благодаря. Това го знам, защото те познавам от дете, почти. Защото ти беше на колко дни беше, като дойде при нас? 97, значи на 21. Как се случи точно? Я разкажи. Направо там ли скачаме? Между другото, абсолютно си прав. Къде да скочиме? Сега аз не знам къде искаш да скачаме. Аз ако скоча, ще стана като Георги. После не мога да се дигна. Така че къде да скачаме? Ти си скочил вече. Скочил ли съм вече? Много си мил. Браво. Страхотно чувство за хумор. Браво, Йордан. Невероятен си. Браво. Всъщност, благодаря ти, благодаря ти за това представяне. Наистина се раздавам до края и се надявам да ми личи в момента. Личи ти винаги и доставя ми огромно удоволствие и на мен, и на Цветан Неделков, и на Куку Бенд, когато на концерт се раздаваш с Цецо. Винаги се подкрепяме, като те видим какво правиш. Особено на голям концерт, речем на стадион, пред много хора. Ти си голям шоумен, това трябва да го знаеш. Много ти и оказвам всем искрено. Благодаря. Ние сега... Да не решиш, че нещата, които ще кажа тази вечер, са само с чувство за хумор. Аз ги казвам сериозно. Знам. Куку Бенд придоби съвсем различен и много... Не съвсем различен, но много по-специфичен звук, когато ти дойде при нас. Защото вече имаше точно това българско звучение, от което ние имахме нужда. Всъщност, трябва да споделя най-искрено. Разбира се, че за мен беше наистина изключително... удоволствие, избъдната мечта. Сега, ако се хвали бих един друг, дай се целуне, може да сега и да спрем от тук нататък. Ай, стия толкова. Ай, стия, да. Дай, брат, за някой, като почнат да си славославят едни други, дай да спрем до тук и да почваме с конкретни неща. По-добре, спираме. Да, дай сега. Откъде искаш да почнеш, пък аз скочих в колко бед? Ми няма проблем, ще почна от там, откъде си скочил вече. Продължавам с скока. Значи това се случи пролета на 97-ма година, т.е. как попаднах в Куку Бенд. По една такава случайност, за мен щастлива, дойдох да замествам. За теб щастлива, за нас нещастна, така ли прозвуча? Еми, вие нямахте на къде, просто защото нямаше кой да дойде да замести професора за 2-3 участия. Професор реши да ходи да си купува специални кошери, защото ще развъжда много специални пчели. Точно така. И каза... Тъл, тогава се запали по медарството. Каза ми, Слави, първо да ти кажа, аз те първа ще кана професора. Ние с него сме колеги още от много години. И аз му казах, професоре, ти си много важен. Той каза, може, но пчелите са по-важни. И каза, отивам сега тук и ни кошери. Викам, и кой ще замества? Той каза, едно младо момче съм намерил, много е добър. И така се появи.
Точно така. Аз всъщност да обясня на уважаемите зрители, че съм по-скоро не толкова музикант, колкото занаечия в музиката. И реално занаечиствах в една кръчма, където... Не е верно. Свириш в духовия, военния дух в оркестър. Защо се криеш от това ти беше професията? Беше сержант във военния дух в оркестър. Така е, но не заради това дойдох да свира в кукубен, защото предполагам, че не сте имали нужда от маршове. Не. Все повече отиваме на там, да, но както и да е. Въпросът е, че свирих в една кръчма и ми казаха, ще дойдат да те прослушат професор Илия Илиев и Георги Милчев Годжи. Те ли дойдоха двамата? Те дойдоха. Как изглеждаха? Извинявай, само да ми припомниш. Скъпо. Скъпо изглеждаха? Да. Знаеш ли, Дане, това е, извинете, ще кажа, въпросът е изключителен късмет, защото ние тогава трябваше да слушаме един акордеонист Митко Тишев, който беше болен. Спомнеш ли си? Митко Тишев, да. Той е мой приятел, да. Близък бе. Него, а Дането заместваше. И като излезе на Дането... А Дането не само замества професора, но и Митко Тишев. И като излезе Дането и се почна... Така че, щом съм успял да замести Митко Тишев, най-вероятно мога да замести и професора и така. Така попаднах и беше много интересно, защото за мен е, да, дойдох и тогава Кукубенд записвахте албум, мисля, че в студио 3 беше на НДК. На НДК, да. Точно така. И едно от произведенията от албума беше легендарното парче Пролет пукна. Да. Което ми беше познат музикален материал и викаме сега това дългия ще го шашна. Обаче не извиняй успях. Само. Да. Мен ли си имал предвид с ето дългия ще го шашна? Ами, никога не съм го казвал. Но... Извинявай, това не го знам. Анатолий Ковтун имаше. Мене ли си имал предвид? Това не, е малко неуважително да ти кажа мислене. Това беше още тогава с страхопочитание и респект. Към... Това ли е? То дългия ще го шашна. Към ръста и физическия, и като личност. Да. Да. И какво се случи? Еми, записах, но ти не беше много впечатлен. Надявам се да си бил всъщност, но не го показваше по никакъв начин. Както е така изглеждаше, както в момента. И се обърна и вървейки подмина Евгений Димитров и му каза: Евгений, раздай му щимовете. И на мен ми стана зле. Викам, гляне, сега си представям една купчина с ноти. Само да мислим на зрителите, щимове, това са нотите, които са за конкретна песен или за конкретно музикално произведение. Нотите се наричат щимове. Това е чисто професионална такава. Да. И след това се оказа, че всъщност няма никакви щимове. Много по-късно се появих. Изпитах облегчение, но ми трябваше време. Добре, и след това? Но сега, между другото, извиняй, ти си прав. В началото искам да се върнем. Кво е за тебе и по какъв начин музиката влезе в твоя живот? Това е много важно. Ами, трябва да тръгна от там, че всъщност баща ми беше военен. Не знам с каква цел, най-вероятно, за да избяга от този край, от който сме всъщност. А ние сме от най-северо-западната точка на северо-запада. И трябваше да работи на различни места из северна България по разпределение. И съм живял на доста места, следвайки го, като семейство следвахме навсякъде. В село Лесидрен, това е Тетевенския Балкан, там съм живял и като бебе, с години, които не помня, разбира се. В Плевен съм живял 2 години. И реално имало е някаква музикалност в мене, защото си спомням, че баща ми винаги събираше колегите си вкъщи, правиха си такива домашни банкетчета. Изваждаше една дъска за рязане на хляб, даваше ми 2 вилици и пускаше музика до дупка и ме караше да барабана цяла вечер. Ето и този забавлявам. Е барабанист. Всички са барабанисти. Всъщност... Евгений барабанист. Годжи барабанист. Ти си барабанист. Всъщност... Абе аз съм събрал оркестър от барабанисти. Всъщност аз... Само не се развил напред. Да бе, само той си седи и не мърда от тия барабани. Всъщност аз наистина съм учил ударни инструменти преди да уча тромпет, със сигурност. А кога започна да свириш на тромпет? Аз свирих вече на тромпет, но абсолютно занаячийски, както ти казах. Иначе учих професионално ударни инструменти, исках да кандидатствам в Плевенското музикално училище. С ударни инструменти? След 7-ми клас се кандидатстваше там.
Всички са барабанисти. Нашите от позицията на времето, смея да кажа, за щастие, имаха други планове за мене и след една наказателна акция вкъщи... Позначи наказателна акция вкъщи? Аз много иска да кандидатствам в Плевен с ударни, но те решиха, че това няма да стане. Ще кандидатствам в София с тромбета. А защо наказателно? Еми, защото аз не се съгласих с тях. А ял си бой, така ли да го? Съвсем леко. Съвсем финно. Съвсем така... Кой е таби, баща ти ли? Не, той никога не ме е бил, защото... Значи майка ти? Да, тя изпълняваше тази функция. За което разбира се, и благодаря, защото представя си, ако се бяхме събрали всички в Пленското музикално училище. Това щеше да е позор. Щеше да е тежко. Много ли таби майка ти? Не, тя по принцип ме биеше с цел възпитание, абсолютно така, любезно, как да кажа, любезно, редовно и на нормални дози. Защото Евгений, баща му, идвал тук и ми е показвал точилката, на която пише дисциплина. Ние имахме също такава, но на нея не пишеше нищо. Всеки можеше да си представя. Мене майка ми мешамареше директно, без всякакви инструменти. Ние сме, не знам, ти още не си семеен. Има време, де, има време. Но ти как използва думата още? Аз се пенсионирам, скоро ти ми говориш още. Не успях да слушам за случая, разбери, късмет, липса на късмет. Е, така е, но исках да кажа, че и... Значи е така е, бе, ти просто мина през мен и замина нататък. Е, така е, бъди по-мил, бе. Какво можеш да кажеш за късмета? Както и да е, и какво? Сега ти имаш двама сина. Да. И? Исках да кажа, че... Кой ги шамари, ти или Юлия? Не ги шамаря. Не. Добре, айде сега, няма тук. Комитета за закрила на децата, само те ми трябват в момента. Няма такова нещо. Добре, кажи сега първата песен, че много говорим. Е, първата песен, ние много скачаме в периодите, но както да мога да... Усещам ли правилно някакъв упрек? Аз съм водещ. Аз решаваме да скачаме ли, да лягаме ли, да ставаме ли, за какво да говорим. Разбира се. Ти решаваш. Така че това е една мелодия, която така си спомням от детството и ми е навявал много добри спомени. Ще свириш ли на нещо? Гледам, че си служил там да сядаш. Да свира, да. Ще искаш да свириш. Ами аз не искам, но се налага. Чакай малко сега. Не по принцип. По принцип искам да свириш. Аз съм те поканял на гости, да. А гледам, служиха стол. Вие сте се разбрали. Попитах Евгений преди предаването. Евгений, кои са песните? Евгений каза, о, ти искаш да ги знаеш ли? Викам на Евгений, защо да не ги знам? Еми не, просто го отбелязах. Сега ти, аз не знам кои са песните. Ти ми казваш, аз не искам да свира. Кой те принуждава да свириш тая вечер? Кой е той човек, кой те е накарал на сила? Не е човека, отговорността и любовта към групата Кокобент. Та исках да кажа... Бе, Родане, преди да кажеш каквото е да било, какво е за тебе Кокобент? За мен е Кокобент в емоционален и професионален план е всичко. Добре, хубав отговор. И аз така бих отгорел, ще да кажа моя живот, което значи всичко. Какво ще свириш? Ще сядаш? Това е, да, ще седна. Това е една мелодия, всъщност не е песен. Какво значи мелодия? Ами музика към филм. Един музика детски към филм, сериал, испански, не знам ти дали си го спомниш, Синьо лято се казва. Е, как да не си го спомням? Как и... се казва, що е възрастният с бялата брада? А? Чанкета. Чанкета, да. Как да не си го спомням? Да, и ти... си говорихме с колегите, Евгений се сети. А защо тая мелодия? Ами защото те мелодии много от детството, но тази някак си така ми навява спомени. За... Какво е оформила тя в твоя характер, Чанкета и Синьо лято? Ми, с понякога какво? Не здравословно, но безгрижие. Безгрижие? Стремеж към безгрижие. Пак ли майка ти те е съветвала? Не. За не. Безгрижието пак не. Пак сте имали сблъсък, да, не? Да. Да, но... Ти какъв беше като дете, бе, Дане? Да седна тогава, ти разкажа. Значи... Послушен ли беше, като че свирим Синьо лято, поне да го подведеме? Послушен ли беше? Ами... Зависи гледната точка. Как? По принцип, мисля, че да, беше ми наложено да бъда послушен. Наложено ти беше да бъдеш трябва. Послушен. Така трябва, иначе, да. Иначе всеки може да бъде непослушен. И аз опитвах често и имах частичен успех в непослушанието. Когато дойде при нас, бяхме на участие в един хотел в Варна.
да. И колко бенд са на репетиция, а ти слезе гол с хавлия около кръста, отиваш на баня. Е, за това безгрижие говоря. Може Евгений да каже аз как се държах тогава. Мило беше. Аз мило, нали? Да, да. Значи за това безгрижие говориш. Като една майка се държа към гъмсата. Да, да, да. Хайде стани да изсвирите. Старшината майка. Хайде. Да. Ще изсвирите тая мелодия от Синьо лято. Точно така. Ти ли искаш да изсвириш? Аз ти казах, че не искам да се налага. С какъв тромпет? Един от многото ти тромпети. Да. Колко тромпета имаш? А защо на моя микрофон ще свириш? Не, не, това е моя. Но не те имитирам. Този е съвсем доста по-ефтин от това. Има и кафяво. Добре, айде да чуем тази песен, която е свързана с безгрижното детство на моя гост Йордан Йончев. Тогава не е бил Попякор гъмзата. Не ти викат гъмзата от дете или? Не, това е друг период. От време от военно-музикалното училище. Като дете как ти казваха? О, всякакви прякори. Дани, Йошко, Йошко. Йожи. Йожи? Да. Йожи? Ужас. А кога те кръстиха гъмзата? В първи курс в военно-музикалното училище. Кой те кръсти, така? Един стар от Добрич. Какво значи стар, да обясним? Това е стар Стар не е, просто е по-възрастен от тебе войник. Старо куче, да. Само, че кофти по-възрастен, защото ние сме 4 курса. И когато си новобранец там, си новобранец на останалите 3. И той е от най-възрастните. Той е от най-възрастните. И те кръсти гъмзата. Чочо Вътов от Добрич, тромбонист. Да си жив и здрав. Благодаря ти. Да кажем само, че гъмзата е, защото аз, между другото, съм идвал на гости на твоето семейство в Гъмзово. Да. Там, откъдето са баба ти и дядо ти, идвал съм в Гъмзово. Там изядох такава люта чушка. Спомням си. Не може да пея на следващия концерт. Седяхме доста кратко в нас тогава. Бях принуден от обстоятелствата. Хайде да видим какво ще изпълниш. Може би е бил прав Евгений Димитров, ако някой ми беше казал, че ще искаш тая мелодия да изсвириш като първа с твоя, що не свири, аз съм Сънчо Ида от Горица. Това е пак нещо подобно. Как може Синьо лято да е първата? Аз очаквах някакви страшни тук мелодии, очаквах Артуро Сандовал, някакви такива неща. Артуро Сандовал и Гъмзо, нищо общо. Всъщност, първите ми музикални изяви бяха по погребения. Дядо ми беше страхотен мотиватор. Как мотиватор да ходиш да свириш по погребения? Сега ще ти обясня. Ами няма, това е, няма как. Всъщност аз... Какви мелодии се свират по погребения там, по това? Противно на очакванията, непопулярни траурни маршове, ами регионални да ги наречем. Как регионални? Има регионални траурни маршове? Има, да.
И какво се свири? Ние сме много такъв затворен. А ревеш ли като ходиш по погребения да свириш? Не. Свириш и ревеш, да речем. Не, ти не познаваш опечалените. Не, напротив, и покойника. Точно така, не ги познавам. Изпитвам едно такова някакси тягостно, все пак е погребение. Това е смешно, като разказваш. На мен това е ужасно. Не е ужасно, това, това е самата истина. Погребението е смешно, е много тъпо. Това е, тъпо е, но реално, как да кажа, ти свириш и когато се напъваш, не е ясно дали се смееш или ти е тъжно. И така. Как хората като се приемат, напъваш, не е ясно? Ами, нали свирим на духови инструменти. Не можеш ли пускаш по една сълза за покойник? Не. Не. Това не влиза в твоите задължения? Не, не влиза. Между другото, на колко беше... погребения си свирил? Много. Ще да кажа стотици, но не са. На много погребения? На много погребения, да. Повече отколкото сватби. На повече погребения, отколкото... Е, това е доказателство, че имаме демографска криза в България. Точно така. На повече погребения, отколкото на сватби. Да. Но сега нещата се уравновесяват, защото има доста сватби, но няма погребения. Не, опет и свири нещо тъжно. Ние без това вървим по топа, така че ще... Моля ти се! Джон Стриани! Вземи тромпета! Не, не, забравил съм гитара. Ищата погребени. Няма. Заради мен! Вземи тромпета. Купил съм ти 1000 тромпета. Вземи тромпета и свири нещо като на погребение заради мен. Чакай да ти обясня, при нас погребенията са малко по-различни, отколкото стандартните. Какво значи стандартно погребение, бе? Еми стандартно, шопен и айде. Как шопен и айде, бе? Еми това е... Нещо не съм добре, ще му запишеш и запис. Ще те запиша. Добре, давам го. Ще те запиша. Уважаеми зрители, тая тема ще я спра. Не, трябва да я продължим. Малко ми действа много тъжно. Какво? Трябва да я продължим, има интересни моменти. По отношение на мотивацията. Ще продължим темата за погребенията след рекламите по BTV.